Здравейте! Продължаваме серията Ген на Вапоресо с следващия от корекцията Ген Есе. Това е по-малка версия на Макса. Оставя го за последно, ще разберете защо. Така, кутията е абсолютно същата като на Макса, но има някои малки разлики. Така, мода. Кабел за зареждане USB, USB-C. Отново глава резервна 4 ома. Резервно стъкло. Той е път бъбъл. Бъбъл е резервно, заедно с резервните оринги. И съответно е изпарителя, на който сме били свидетели, iTank T. Това е целият кит. Разбира се, вътре има инструкция за експлоатацията и така нататък. Обръщам внимание на глупости. Така, как изглежда кита? Вапоресо Ген Есе. Какво представлява следващия от фамилията? Най-напред разликата. Каква е, освен танка, разбрахте, че един и същ, iTank, разликата е в това, че SE-то е с една батерия 18650. За разлика от Макса, който е с 2. Така, какви технически параметри имаме тук? От 5 до 80 вата, от една батерия 18650, 0,96 инча TFT цветен дисплей, зареждане с USB-C с ток от 2 ампера, танк съответно 3 мл, но 6 мл има в комплектацията. Така, корпуса отново е алуминий, отново главите са готови, iTank T 0,2 и 0,4 ома са вътре, мешови изпарители използват, Corex 2.0, както може да използваме всички GTI глави. Това са накратко техническите данни. Сега, какви са разликите? Най-напред в теглото. Ето тук ще взема едно кантарче, което е толкова мръсно, че не може да бъде забравено от Бога. 78 грама. Заедно с една батерия 18650, това е неща 123 грама. И като изпукаме още един спарител, стане по 2. Направо се изключка така. Разликата между това и другото устройство, ето, това е с две батерии. Това е 204 грама с двете батерии, а това е 123 грама. Виждате разликата в теглото. Така, не само това обаче е разликата. Значи, като габарит, те са с еднаква дебелина, еднакъв чипсет е вътре Axon. Разбира се, това е два пъти по-малко, както виждате. И доста по-леко, без батериите, това нещо почти не тежи. Отново имаме хубава изработка, отново имаме силни магнити на капака и отново имаме едно уплътнено място. Както виждате, тук горе е конектора, тук долу е пина и тук отстрани е протката. Ами, така, ефтин вариант, както се казва. Отново имаме заключване тук с големия бутон, двата бутона за управление, Fire бутона, нищо ново под слънцето. Така, разбира се, чувствителни са разликите, по мое мнение, между този и този модел, като всичко не говори в полза на Есето, а на Макса. За съжаление, въпреки стърчащия бутон, тук нещата са решени според мен технически по-добре, но ще бъдете свидетели на това нещо накрая. Иначе конектора отново е хубав, хванате с три винта, здраво за алуминия, едно малко и приятно моче.
Ако нямам представя какво му е цената, а ако това нещо е добро като цена, бимберикет. Но в тая комплектация нещо не ми се вързват нещата. Така, изпарителя, който е в кита, говорил съм за него, вече две последователни ревюта, това е iTank T. Зареждане отгоре, готови изпарителни глави, добър вкус, горно зареждане, горен въздух, всички тези работи ги изкоментирахме. Идва с 0,2 главата вътре, като 0,4 главата е в комплектацията и се дава допълнително. Така, разбира се, това нещо беше тествано, както всички неща, които минават през мене. Вижте какво казаха цифрите. Така, какво показаха цифрите? Най-напред правих измервания с това LG. Това LG е съвсем запазна батерия, не е първа радост, но това нещо не е мъчено. Полза на батерия. Резултатите ме подведаха и просто ги напрех на гъс. Резултатите бяха и това. Нали, как се казва, изумителни резултати и тая батерия са гъни просто като замаяна. След което я изсвърлих, разбира се, тая батерия, сложих си VTC6 и проведах тестовете отново, просто защото нещо ме усъмни. Вижте истинските тестове. Виждате цифрите, това нещо работи също така добре, както големия му брат, от който изкарах батерията и я сложих тук. Абсолютно по същия начин работи. Хубава мощност вади, вади си мощността за чип от днеска по покорение, това нещо е перфектно, като работа. Така, виждате диаграмите, съпротивленията се познават много коректно. Ето ги съпротивленията. Това го разпозна като 1,38, като 1,33, това като 0,49, 0,15, 0,107 го разпозна като 0,11. Ами, никакви забележки до тук, всичкото е чайник. Така, като конструкция. Като конструкция, това, разбира се, е много по-рек вариант от това. Еднакво изделие, еднакви корпуси, подобна електроника и двете захранвани от Axon чипсета, но с различни начини на управление и с различни изходни мощности. Това го дава 220, това 80 е верно, това нещо изкаране с на 180 вата. Така, да измерим и какво зареждане има. Готови сме да проверим зареждането. Включваме го. Започва се зарежда. И това нещо зарежда с 1,83 ампера, разбира се, няма как в електрониката да няма разлики. Така, какво мога да кажа генерално? Разбира се, преди да кажа нещо генерално, хубаво е да това нещо да го изплющя на едни 75 вата. Ето 75 вата, малка батерийка, голям танк. Няма да ползвам него танк, защото просто няма смисъл. И правим тест.
Абе, както казах, в носа. Така, какво мога да кажа? Мога да кажа следното. Може да изберете варианти. Изпарител един и същ, вкусът е много добър. Отново напомням за Корекс 2.0, това е кумулативен памук и аморфен меш. Морфен по-скоро. Това е меш, който се нагрява равномерно и в крещата, и в средата. Защото е различен по дебелина. Така че имаме, може да генерираме с къса дръпка много пара и хубав вкус. Обяснявам за това всички тези неща. Така, какво може да изберете? И двете може да ги с 0,2 ома или с 0,15 ома може да ги изпрещите на максимална мощност. Единия път обаче имаме едно малко устройство. Единия път имаме по-голямо устройство, зависи кой колко изпарява. Ако иска да вземе нещо малко и да дърпа дел, разбира се, взема есето. Ако иска нещо голямо и да има и повече мощност и по-дълго да държи батерията, съответно взема варианта с две батерии. За устройства, които са захранвани от 18650 батерии, това разбира се са два много добри варианта. И този и този. Защото мощност тук излиза. Само не правете грешката да вземете някоя скапана батерия и да кажете, че това нещо не работи. Както виждате, показах ви на снимката разликите между VC6 и LG батерията. И двете са на едно и също ниво. Не смятам, че това е изразходвана батерия. Виждате, тя дори не е разкъсана по края. Но това нещо се дъни. Затова внимавайте, когато избирате батерия на тези горе мощности на 60 вата при DR-и. Тя трябва да дава 30 ампера ток. Това нещо дава 20 ампера ток. Видяхте какъв е ефекта на диаграмите. Това беше всичко от мене. Завършва серията за двата кита Gen. Това беше Vaporesso Gen SE. Малкият вариант на Vaporesso Gen Max, но с много сходни параметри. Това беше всичко от мене, от Smoking Maniac. До скоро виждане!